Здравейте хора, както виждате, днеска ще играеме Baboon Tag X и ще ви казваме много добри места за криене. Ето на този мап, ето този, отивате в единия ъгъл. Виждате, има една скала, избирате си сив цвят и падате ето тук в нея. И така никой няма да ви открие. Сега, хора, да. Сега место номер 2. Да ви кажа, хора, да ви кажа, че просто бяха ме гонили и заради това ме видяха. Хора номер 2. На този мапе отивате ето на това дърво, ето тук. И се катерите и имаше някакъв бък, където да се качиш там горе. Как беше само, че... Значи ето на този кокос. Не, изчакайте. Забравих, извинете. Просто забравих как беше и да. Защото не сме го правили от доста време. Ето, качвате се на това дърво. След това идвате тук. И трябва да скочите ето тук. И след това отивате тук. Това е местото. Така, гайс, ето на тази карта. Отивате тук долу и отивате натам. След това отивате наляво. Още един път наляво. И след това тук така стойте и докато не ви открият. Така, хора, ето на този мап отивате ето тук. Зад кофата и тук има малка дупка. Отивате и правите обито. Да, и вижте, тук може да кемпите. И ако някой дойде, отивате натам. След това цъкате тук и тия врати се затварят и може да паднете тук долу и да се върнете. Да. Идвате насам. Качвате се ето на това дърво. Идвате тук и зате това дърво. Това беше всичко от нас. Лайкнете и се абонирайте за канала за още видеа. И чао!